Политиците се срещат с хората при настоящите обстоятелства преди избори. И целта им е да бъдат отново избрани, тези, които са в парламента. Тези политици ги е страх, че няма да бъдат отново избрани и затова дават мило и драго и организират срещи с когото им падне, само и само да си подсигурят отново мястото в парламента. Истината е, че ако хората избират почтенни хора, нови хора, такива, на които имат доверие, могат да постигнат много неща. Всичко зависи от гражданите на тази държава, от тяхната воля, която те могат да проявят както на избори, така и във всяко друго време, когато провеждат граждански инициативи, когато участват активно в управлението на тази държава, упражнявайки натиск над политиците на местно и национално ниво. Гражданското общество в България е това, което трябва да се събуди. То беше на лице в кратък срок след началото на промените в края на 1989 година. За година-две то беше истински активно. Тогава се пробуди. И след като започнаха промените, хората се успокоиха и решиха, че щом е сложено началото, е дадена добра инерция и това ще продължава без те да се налага да полагат усилия. И винаги даваме пример как е в развитите демокрации, как там нещата се случват правилно. Да, но истината е, че в България няма реална демокрация, защото няма кой да упражнява. Хората са тези, които упражняват и създават реалната демокрация, не политиците. Гледай в камерата. Да, добър ден. Карай Вълка в парламента. Мариета Волф, номер 21, преференция 3. Купуването и продаването на гласове е престъпление.